малко чуе. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Криско и ние си играем Майнкрафт. Отново с Майнкрафт. Цялото дърво ли ще ми изкърпише? Крис, ще изчакам да се светне, защото... Видя ли как се казва Реса, бе? Как? Сашко. Да. Анти, сега е светло. Брат, тук си дропвал дърво. Къде? И ко си сял саплинг? Не съм аз. Паднал от дървото, като го секах. Огради. Събирай ги. Ей, за мен легло няма ли? Не можа да направя, ще ходи да търся още. Факинг. Криси и сега отивам и за вълна и за пяса. Аз ще кажа какво... Аз ще кажа колко стока ми трябва. Сам толкова намерих заради той има само на 2 овце. Едната беше на админа. Гледаш я. Нали още не си направил тераската? Крис, гледай се. Уи! Ама, дади ми XP! Дади ми XP! Защото съм метнах през тераса. Някъде към 30 пясък ще ни трябва, 30 стъкло. Его езерото. Ма то е само с дърт. Тук има водопад. Още толкова си просна. 2 метра от тебе има. Езерци, ама то да, не съм с стъкла. С дърт. О-хо-хо-хо-хо. Намерих кол. И аз намерих. Това крава. Ще убия за храна. Ама. О, гъба. Бати зомбито, брат. Тук някаква зомби магони пак сме един. Ей, то гори, нали? Не. Не знам, че се кри под нещо. Не има броня. Пясък. Под нея се кри. Пясък. О, аз ще тръгна на някъде. Стой в холма. И аз намерих пясък. И не е защитен. Аз ако тръгна, човек ще намеря 300 стака пясък, обаче не ми се тръгва. Аз имам за сега 8-9. Чай, че потъвам. Ама съм гладен. Аз имам 18 дърт. Аз имам 12 пясък. Аз имам 18 и аз 18. Аз имам 18 пясък. Аз имам 14. Но аз съм гладен. Не си нося храна. Не ми пука. И аз съм гладен. Но носиш ли си храна? Не. Фак, нещо ма би! Не, той дето ми свършиха мехурчетата. Имам такова 18 пясък, да спирам ли? Не, още не трябва. Абе, събирай да имаме за всеки случай, аз намерих много. Ще отида от другата страна, че тук овца. Тъпа са при мен има много пясък. И при мен има овца. Тя ли 4 сърца има само. Ма сървъра е яко, че показва сърцата им. Именно, той ще ми каже кога ще го убием. Портни са до мене. Ама овцата падна. При мен има адски много пясък. Адски. Тук нещо е изревявано с бати. Поне 1000 крипъра са го взривили. Тенти. Тентито разрушава. Те. В едно Evil Craft си бях направил такова. 32 TNT. Аз умра от глад пък.
На 2 бутчета съм. Отивай у холма и се наяш. Няма да ходя, намерих там пясък. Чакай, ще искам тъпа, че отидеш се найдеш, ще ми искаш. Да. Тъпа как запишеш Ноах. Чай да изляза. Даже ти ще береш пясък, аз имам 2 стака точно. Тъпатата е пъта. Холм. Колко да чупя? Там всичкото дет има. Къде ми е храната, бе? Храната ми я няма. Брашто, всичкото дед го има. Набирам 50 и се махам, чули? Айде, приемай. Той без тютка няма храна никаква в къщата. Ко ми викаш, тате? Шест. И не е екселент, а екселент. Екселент е. Не беше ли екселент? Да, обаче, брат ми. Брат, аз сега... О, крава! Кравата ми се е нагъзла, ще биогаза с мастило. Да усериш малко газа ли? Ще бия с пясък. Крисна, няма проблем, че пясъка ще мириш малко на крава. Не. Айде, още 2 овци. Аз нямам никаква храна, ще ми дадеш ли малко от тебе? Аз нямам. Ама само е напържала, не е готвена. Напиши китус. Нали вече съм го използвал? Напиши го пак, ще го даде. Лата. Колко пъти мога да го напиша? Ние ти си го написал на спауна, пък ти дадеш на survival, то ти изчезват работите от спауна. Крис, аз намерих още едно място с мега много Не, на мен не ми пясък. изчезнаха работите, да бях със спауна. Само детки ми даде храна, годен ябълки. Именно де. Крис, да събирам ли пясък? Както искаш. Само кито слива, бе, бати тъпото. Ко стана, бе? При мен има такова. И при тебе ли падаха фойерверки? Не. При мен е да, брат. Аз събирам. Някакви червени и зелени там. Аз почти изкопах целия пясък тук. При мен има много. Повече от там. Те вече има стак пясък, да се махам ли? Аз имам 3 стака и 5. Да се махам ли? Пясък имам. Те ще взема гъби. Си правим супа. Супермаркет. Трябват ни и червени. Имам малко червени. О, патка. Бачи, кокошката ти прилича на патка. Що и ти не снимаше, човек? Кога я снимам? Аз не искам. Брат, но стъп. Сега не искам, не ми се снима на Майнкрафт. Чакай малко. Ще спра на пауза хора за малко. Криза ти прави ли легло? Да. Сак. Сак. Легло. О, червени гъби е. Много са. Аз нямам много. Крис, готов си. О, Да има покали и пясъка. Има много сиви и много червени. Аз имам CV 11. Значи да не събирам сиви. Аз имам 6 сиви и 11 червени. Чай да правя кол. Как се правиш дърво от това? От гъби? Как дърво от гъби, бе? То може, ама не си спомням как. Аз не знам. Ето. Аз намерих къща. Не с глас пее, Ник!
Ами. Аз мислех, че ти е било къща. Пак. Ето ще го скопая. Аз помислих, че ти нашата къща, пак то било някаква с грифона. И аз мислих, че правиш тераста от глас пейн. Ами за какво ти глас пент? Ко стана, бе? Съм малко ще да падна. В пропаст. Видя ли у нас грамадната дупка, къде долу има една умрела овца? И долу има една умряла крава вече. Ама на автосейв комплит ми изписа. Да, тук е да сейфа играта. Но ти запомни ти работите, дето са направил до сега. Не, чак се. Ти пека си храна. Кришен, трябва ли много храна или? Де да знам. Аз не мога да се китвам. О, добре, че имам дърт в себе си. Искаш ли дърт? Не. Аз нямам, моя би свърлих. Пало. Докато играеш добър, казах у нещо го използвам. Капаца цепата. И сега ще дойда. Ще се напълних честа. Ако... Къде фърляш оная дупка ли? Ако... Сашо. Да. Ако... Котяко бе. Има ли изобщо такова? Какво? Пълен съм. Дай да ти мятам разни тук даймонд работи. Дърво, пясъка. Ето да печеш пясъка. Там тези броните. Пълни ги в горния, че Саша направи супити. Ще спреш ли да мяташ? Има много още. Ето, готово. Ето. Напълних се. Чакай. И още небитушки има. Ето. Аз се спразних. Какво? Я фърли гъбите. Гъбите. Кълпичките. Фърля съм туди. Аре, аз тям пълня горе, че. Свършиха червените гъби. Сега ще напълня горния чест с супи. Ето другите работи. Трябва да съберем червени гъби. Трябва да съберем червени гъби. Аз влизам малко на терасата. Аз в мен се оставям само работите за печени. Озони он. Крис, в мен само работите за печени или да оставя? Озони оф. Да. Пясъка, нали ще го печем, трябва да довършим терасата. Да, ще остави един стак дъски, защото с да пека. Аз ще да направя още една печка. Да печем по-бързо. Нали, Крис?
Имам 3 печки. Оставям една долу. Там има едно и тук 2 горе, там точно ще са. Не мога да се кача по тъпата стълба. Айде, една и тук една. Готов съм. Защото няма кой да се топли през зимата, той е печката за през зимата, тук се пекат работи. Не мога да се кача. Някой ми е писал. Храна. Трябва да си ям голди. Имам 8 айрон. Знам. Аз съм много и ще ям голдинки. Кой ще я? Аз съм голден ябълки. Да. Да сложи ли тук още една стълба да се катерим по-лесно? Ти знаеш как ми кажа на той? Аз вчера знаеш кой викам на Дамян? Дамян говорим по скайп и има някакви годен работи там в някакъв сървър на CS, защото макар ще играем зомби бейсбут. И аз му викам, ти знаеш как казва Сашо на годен акато? И той вика, как? И аз му викам, годен пишка. Ладна ми. И на тебе ли? Да. И после знаеш кой ми вика? После ми вика на годен имката как му вика и аз му викам на годен пишка с заглушител. Крашна. Това е кил. Вътре съм. Годен пишка. Kick it always connecting to lobby. Я пробвай пак. Пуснала. Сас. Брат, не мога отварям честове. И на мен пак ми лагна. И на мене. И фърлих стъклото. Оправи със сървъра. И ти пука 55. Май стана FPS дроп. FPS дроп се казва. Аз го казах също така. FPS дроп, нещо такова казва. Как FPS дроп? Вала бе, сега се катерим по-лесно. Чакал съм търка да проверявам печките. Долуните де. Той нали не е кражба, де ти прави къщата? Той нали не е какво? Брат, много си тъп. Какво? Направи си вратите несиметрични. Виж сега. Тей. Чакай, ти ги слагай, не ми пука. Направих. Симетрик. Чай, звънят ми и сега ще вдигна стари. Какво стана? То сега ще звъни и пуска някаква музика и вика Не знам, тут правят парти пак. По парче, бе. Някой път те правят, звънят на разни хора и Мянчо пуска музика и там се правят парти по скайп. Тото е тъпо. Не на ми. Аз зато и не им дигам. Имам 16 стъкло. Да слагам ли тук или не? Не, дай ми стъклото. Това иде. Дай ми го. Ето ти. Thanks. Той стъкло да взема тук. Ето стъкло да взема тук. Май тук яко оцелява няма. И какво ще направи? Искаш да направи този път тук от стъкло? Мега яко ще е този път да го направя от стъкло. Кое бе? Ти да бъде от стъкло. Втория етаж. Да бе, по-да бъде от стъкло. Арди? Аз чувам долу да събирам дъските. Как падна?
Нарочно. Именно. Пак. Много стъкло ли имаме? 57. То тук нямаме Шкода гориво е, брат. В едната печка ще правя кол. Ок. Ние нямаме с какво печени. Ти прибирай. Градинка да правим и на втория етаж, ако искаш. Някакъв подземен етаж да направим и там да е градинка. Може да, или да го направим просто по-голяма реца и да направим градинка отвън. Ти дърво го махам тук. А! Кой ще чупи стълбите, бе? Не съм ги чупил. Крис! Не съм ги чупил! Да сложиш стъкло. Стълби върху стъкло не може. Бърка Брат, сега съм. чупя стъклото. Чупя стъклото. Ние имаме още 3 сосни в мене. Чакай да кажеш, чупиш стъклото. Ей, тука! Сори, брат. Аре, прего. И тук ще ги чупим, защото иначе не са метрички му. Обаче тук тези ги махам. Не ми покачи тук отзад мога да работя. Ще имат ли рез стъклата? Да. Баси яката къща стана, нали? Благодарение на мене, че ми хрумна да направим под от стъкла. Ко ще кажеш да оцеляваме вече в този сервер? Ок. Ето тук не ми трябва да с ограда. Брат, има дразни, аз то... Ти ще го направя по-яко. Може ли? Ок. Сега ще виж как ще го направя. Ама къщата стана двоетажна, е. Пръчете сме правили вече на креатив, нали? Малко. Може да напомислят за админи, като видят къщата, брат. Хайде цветя от тук. Ама после пак ще ги сложим. Да, бе. Но по-различно. Напред тук трябва да го направим тут камък. По-яко. Ок, отивам взимам камъка да почвам. Ма много яка къщата, брат. Пък смятай за колко малко време се развихме. Тя се взимам кирката и отивам за такова. В къщата имаме някакъв камък. Отивам да фърлям лайната. Аз ще взема камък. Ако ти си го целя. Аз не съм търсил, може да имаме. Нямам никакъв. Сега за камък трябва да ходим. Аз ходя. Се щупя кирката само за камък, става ли? Ок. Колко камък да събирам? Колкото искаш. Колкото се може повече. Да. Аз чем я да събирам. Че знам къде има. Или аз знам. Искай ми тъпа. За кого? Що да видиш? Аз намерих на една скала събирам. А вече имам стаки нещо. Ако ще кажеш вместо дъски да сложим кълдъръмен камък. Кълдъръмен камък исках. Ти за той ли искаш, бе? Вместо дъските да ги заменим с кълдъръмен. Виж, ти ще видиш сега как ще го направя. Но аз вече имам почти 2 стака.
защото за къща доста кодрамен камък ще ни трябва, защото аз сварчих няколко стака там дъски. Колко стака стъкло изхарчихме? Доста ли или? Бая стъкло, да, поне един стак има вещица. Ай, фак, и зомби ма нападна, фак, ма отровиха. Отивай хубаво. Гол, да напиша. Тука поне не се чака секунди, ами та потва веднага. Да, то е яко. Не ще му остави на половин сърце и ще му остави там. Ето на половин сърце му остави. Яш златна ябълка. Точно е най-ми останало. Ще дам. Не, точно е най-ми останало да си язям. Такова имам 3 стака, да събирам ли още? Камък ли? Да. Още да. Още Колко? малко. Още малко. Един стак още. Да. Къща ти е несиметрична. Нищо. Тук вратите трябва да са две. Сега цялата къща ли ще оправим от камък? Не цялата къща, бе, ще видиш как ще го направим. Симетрична ли ще я правиш? Еми, симетрична, знаеш, че трябва да е симетрична, иначе не е яка. Те имам точно 4 стака, още трябва ли? Не. Идвам хубаво. И забре да фърля лайната. Чам ги фърля. Ура! Криза, ти давам ли камъка? Дай. Всичко. Достатъчен ли? Да. Кирката няма си я дал. Бебе. Те с лайна ни изчезват ли, бе, брат? Ще изчезнат, ама след малко. Хвърли ги в някаква дупка. Може да си направим кошче от лава, ако намерим лава някъде. Баси яката къща, нали? Ти снимаш ли сега, бе? Да. Яко ли? Да, бе, брат, много яка къща стана. Благодарение на мен. И на мен за материалите. Тук се получи бък. Не е бък, сега ще го прави. Сетих се къде я сложим цветята тук отстрани около камъка, ама не, то няма дърта. Хайде. Кристи е тъпо. Не. Я дай малко дърт. Нямам. Ей, тук има няколко лайна. 20. Виждаш ли какво става? Виж, бе. Който е? Ти да знам, на мен за втори път ми стана. Странно, нали? Да не си от мен, бе. Не. Я ми дай лъп. Пробвай се да ми дадеш лъп. Чекай, ще напиша. Game Mode 1. Нямам право до тая команда. Тук ми трябва още дърт. И чупя, аз чупя лайна. Крис, явно, защото сме направили яка къща, заради ти го прави. Колко лайна ти трябват? Там 30 минимум. Максимум 30 да и аз ми добим. Минал час взема в лопатката. 2 лопатката. И гледай ако да събираш цветя. Гъби, сиви.
Няма нужда. Значи и цветя събирам. Не ми пука. Как ти понимаш? Аре бе, ела. Жълто цветя ще трябва ли? Не, въобще няма да ми трябва. На мен ми остана едно. Аз него ще го фърля. Значи. Няма нищо. Кофа да направя ли? Не, само са тъпа. Я сега ще Чакай. спели. Само да намеря цветя. Били ще трябва ли? Не, никакви други не ми трябва. Казах нищо. Добре. Хоум. Сега ще ходя около ма. Намерих от и тия високите, като храсти деца. Ма те не могат да се взимат. О, червени гъби! Събирай ги. 5. Червени цвети. Аз като видя някакво чудовище ще напиша хубаво. Че имам важни работи. Лайната не са, ама. И то може да напише на кончарта баки, ще прати там, де си умрял. Да бие ли пили? Ще бие пили. Те сиви гъби не събирам, мама тук има поне 30. Представиш, че ушамери наистина. Прикаляваш майка му стара. О, червени цветя. Прикаляваш 1 часа. 1 час Давай ли? сега да го купуваш. Крисо, ма да знаеш, аз днеска не съм цял ден в нас. Къде отиваш? Много, ама не... Ами при другата им баба ще отида. Няма, че чак не знае колко записали. Нямаш да ми пишеш, Викат на брат ми. Не ще да пише. По-английски май. Пясък ни трябва. Много председницата да има по-малко да пишеш, искаш повече да пишеш. Еми не по-обед, ще ти лопна един. Мамо, по-тихо. Знаеш колко много е писал? Не. Не бе. Писал е че сега повече пише. Да идвам ли в кома? Да. Къде си, Крис? Горе. Крис. Дърт. Няма да писа. Дърт. Няма. Трябват ни 11 червени гъби. 11 не намерих. Като стане светло ще ходя търса. Колко сега да ходи. Аз ще Защото може кажа. да ме убият. И да те убият, какво пишеш на кончарта баки се връщаш, ще си вземаш айтемите набързо. Ти е готово, имаме 36 дървени. И стъкла имаме. Факт нещо ме би. Помощ. Кота би. Скелет. Влезе в къщата. Не мога, трябва да засият цветята. Те яко ли? Брат, чакай, ще го убия. Бати, колко много сърца имала. Готов съм. Ма тук да сложим ли огради около цветята? Още пясък имаме ли за печене или? За мен. Тя с мен имам точно стак пясък. Стака стъкло. Ти го давам ли? Както искаш. Прибирам го честовете, пак който ми трябва да си го взема. Кой прави толкова много торчове, бе? Къде да вземем тези, защото
Костана, бе. Ти си от Кито се, човек. Костана. Как Костана? А виж кой изписва. На мен не ми изписва. И аз не мога да отварям. Как е? На леглото не мога да лягам. Чакай да видя пак. Я чакай, пак ще добавя на много като напиша. Я правя сега. Сега мога. Сигурно съм написал някаква команда, да исках да... Сигурно съм написал там нещо, без да искам в чата, пак съм го написал. Так. На един. И съм там махнал по погрешка. Ма как ща? Я. Мокни, бе, преславе, ще прибия. Приби го е, давай бе, Ще биго му е. дай един, ще го вкарам в гроба. Браво. С изплюсичките зъби. Мълчи. Крипър вътре в къщата! Не ми пука. Вече не. Как е влязал? Но става си отворено и... Ти се оставя отворено. Аз не оставям отворено. Аз се затварям. Че аз затварям, някой беше оставил отворено. В както и да е, няма значение. Май важно ти, че като гърми не руши къщата. Да, ако има рез, не може да ти сруши. Трябват ми точно 7 гъби. Червени. Криско преже мойнак. Како е? Виж ма. Го прежи, бе. Махай се, бе, младеж. Чакай, що не мога клякам. Парти. Клякана ли съм? Не. Аз. Да, чакай, да видим, да. Shift. Именно. Не става. Не знам, карай. Отивам за гъби. Виждам скелетонин. Ще го заобиколя. Да, ето. Прави се. Крипартронин. Не гърми така. Мършо. О, скелетън. Аз тям за лов на скелети. Що, кокали ли? Не. Лък. И ми падна. Вещица. Да я закачвам ли? Не. Тя ма бие. Това се закача. Май скелетонката ма бие. Ти бие скелетонката си. Убих ги, взеха ми само 2 сърца. О, там ма нещо дец. Там ма нещо дец свети, брат. Аз тям си лягам. Видях къща. Аз си лягам. Прасе. Къщата няма рейс. Май. Има. Ма прасето мога да го убия. Брат, представяш си да има рейси на прасето. Ще е бачи смешно. Кристо, да не си направим масички. Абе, брат, само сиви гъби намирам. Бият ма. Вечно ма бият.
Що всички да лягат. Червени светя ще трябват ли? Да стане где, бе? Ще трябва ли? Лалета, Крис да събирам ли? Не, то админал. Гересен. Вижда ли копише или? Не. Спрях си чата. Никой да не може да ми пише. Крис, събирам от уния високите цветя. Божур. Ок. Те имам вълна за още легла. Въправо, че не трябва. Намерих от уния белите като лук. Да, браво. То тако с ли? Не, лазурена метлина. Сидове да събирам ли или? Аре, спри са мала питаш, спри са да събираш всичко. Знаеш как ме дразни? Мок няма ти кам какво събирам направо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Multiplayer settings. Ябълки, няма ги взимам. Уау. О, рози. Тук има много ларпове, бе. Фулт има, гора има, енчант, крафтинг, евент, репиер има. Ко репиера обаче Мони има ли команда Мони? Не знам, аз ще кажа колко мани има. 138. Аз имам 111. Брато е админа нарочно строил тук цветя. Там да ма дразни. Те имам сурови пържови, ще ги ям. Ай. Лагна. Пресно. Аз съм до спауна. Аз съм репиер. Ларп репиер. Аз вървях до спауна. Къщата е доста далеч, да ти кажа. Откъде да знам? Знам, защото толкова много вървях, брат. Поне 5 минути има да съм вървял. Ще минам на английски език, защото ме дразни. Чакай, аз съм си на английски език. Лопата как беше на английски? Не помня. Бати по-раз. Нямам лопата, не знам. Мисля, че беше хое. Да, беше хое. Хое. Я ви стана ли? Аз съм гладен. И аз. Ма аз тук се бия. Кой животни намеря и я. О, намерих къща за грейфани. То си направил рейс. Пък дори то не е къща вече. Просто ти я махнал оттам, обаче е забрал да махне реса. Те им гъби. Червени. Виж. За сега съм намерил 3. Пак влязох у гора. Май съм на път към къщата, брат. Не знам, се пробвам да я се пробвам да намеря къщата без да пиша. О.
Той също го псалбата. Брат, аз виждам нашата къща. Коне, Крис. Ще ни трябват ли? Не. Да ги убивам ли? Не. Умирай. Брат, много си тъп. Не го бия, бе. А закони. Така се прави. Не Аз- го би, просто стави го. Ще ни трябва ли? За кой ти е нужно насилство? О, слънчоглед. Аз ще чупя. Това беше нарта. Разгледайте с по-голям нарта. Фащай. Не знам, чупя всичко код фана. Ай, давай, пиши. 10 слънчогледа стига. О, прасе, таман. Умирай. Ще ги бия на ръка, че ръката взима доста. Ще видиш ли? Защото на мен тук имам брат. Нещо ръката ми пише Power 50. И ги убивам от един удар. Крава умря. Ела бе. Ги бягаш. Аз съм тук нещо като на Survival Games. Ще се дръпна стрелата, защото с нея не ми се бе. Мри. И аз мога ли се китна? Кит. Аз пак си взех кита, ама. И аз си го взема. На всеки 6 секунди може да вземаш кита. Да, бе. Знаеш ти ли ще видиш? Може. То с разстояние ли се пишеш? Кит и туз, да, с разстояние. Ти. Yes. О, виждам червени гъби от тука. И аз виждам. Сега, брат, ако виждам и ние същи гъби като те. Не, аз. Ти не ме знаеш где съм, брат. Sugar canes. Ма няма ни трябва, нали? Да. Аз съм на лов за храна. Защото нали викаш, че имаме малко. 7, 8, 9. Гъби ли, бе? Давай, брат, много гъби намерих. Аз мога само 3 червени. Отвърляй ги, не ни трябват. Ще ви запазя пак. Малко запази. 15 пържоли свинска има. Аз дето се прибирам, аз ходих само за той. Аз обикалям докато мога. Колкото са може най-много. Ние ще Survival Games. Сиви гъби няма ни трябват. Никакви гъби няма да ми трябват. Аз имам гъби 10 таман на 10, за 10 толкова чини и ще направя още някъде 3 чини и ще видиш, че точно ще ми останат. Крис, сняг с какво да го чупе, за да ми даде? Кое? Сняг. Лопата. Ще ни трябва ли сняг? За какво? Например, кажи ми просто някакъв пример. Ти да знам, брат. Питам, ще ни трябва ли? Не, май не. Абе, аз ще щупя пак. Колец. Може да си направим булкове от тях и да са паразаляби. Да, бе. Да. Искаш ли? Имам 10 супи още. Обаче напълних всички честове. Сега виж как ще го направим. Лопата. Можем да се целим с снежни топки. То дърпа ли кръв? Не, половинка взема. Максимално. Значи няма се цепим. Не, половинка ми то се за дженерейтва, ако не си гладен.
Тичи. Абе, ние се правим блокове, аз се парзалям. Те 4 топки ще се трябват. Аз имам 4 па. И така хората беше всичко от мен. Надявам се да ви хареса, абонирайте се.